Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в поредното телевизионно предаване на детска градина Космонавт. Аз съм водещата Анастасия Василева. Днес с моя колега Борис Стоянов ще ви запознаем с най-интересните събития, които се случиха в нашата детска градина Космонавт през месец септември и месец октомври. Добър ден от мен, водещият Борис Стоянов. Новата учебна година започна с много интересни случки и събития в нашата детска градина. Тя ще им ги представят нашите репортери. Колеги, към вас. Откриването на новата учебна година в детска градина Космонавт започна с ръждествен рецитал на строенето Аз съм българче от Иван Вазов. Директорът на наша детска градина, госпожа Дарина Димитрова, пожела новата учебна година да бъде здрава, успешна и изпълнена с много мечти проекти. Събора с послания за безопасно движение по пътищата сътвориха деца и родители от всички групи на детска градина Космонавт. Инициативата е във връзка в Европейската седмица на мобилността. Посланията, които бяха отправени към всички възрастни деца, бяха: намали скоростта, бъдете внимателни по пътищата и други. Мероприятието е организирано по Комисията по БДП. Децата от детска градина Космонавт взеха участие на второто издание на младежкия фестивал Деца на джаза, като участваха в урок на тема на какво не учиха детските песни с поетесата Живка Шопова. Децата от групите Долавна Рибка и Многознайко се превърнаха в героите на две от песните на композитора Михаил Шопов, като отбелязаха 100 години от рождението на известния музикант. Урокът завърши с общо изпълнение на песента Три думички чудесни, които трябва да използваме и ние. Деца, родители и екипа на детска градина Космонавт за пореден път се включва кампанията Капачки за бъдещето, да помогнем да сме добри с две неща, които учителите се стремят да разпитат у нас децата. Утринна гимнастика с родители беше проведена в детска градина Космонавт през месец октомври. Родителите показаха комплекс от упражнения, подвижни игри. Спортът е здраве, когато е споделен с най-любимите хора. Мероприятието е част от годишния план на методическото обединение по физическа култура и спорт. В нашата детска градина се проведе един различен ден. Ден на финната моторика. По идея на екипа за обща подкрепа. Децата рисуваха с пръсти и пластелин, очертаваха ръцете си и създаваха чудни животни, като довършваха рисунки. Развитието на финната моторика е гаранция за нашия успех в училище. Есенната работилница е традиция за нашата детска градина и е част от годишния план. Творчеството с пиломатериали винаги е интересно за нас, децата, и ние научавам, че всичко може да се повърне в нещо красиво. Човечета от икви, есковчи, зайци са част от творбите, направени от родители и деца. Децата от групите Калинки и Пеперуди посетиха музея на стъклото и подводницата Сава в град Белслав. През месец октомври се навършва 14 години от създаването на филиал Визита. Днес децата се цитираха, пяха и танцуваха на хубав празник. Гости на театрото бяха госпожа Живка Тънева, дала името на детското наведение. Директорът на нашата детска градина, госпожа Дарина Димитрова, и учители взеха участие в кръгла маса на тема Детето на 21 век, която
се проведе в град Шумен по повод 90 години от създаването на детска градина Злънче. Родители и учители така могат и правят повече за нас децата. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас. Обичаме ви. До нови срещи, бъдете здрави и щастливи. Боби, нека видим сега времето. Дано да е хубаво, Ани.